Кар, само ми обясниш, защо крещиш? Еми, съм много страшен сън. И това, какво те засяга, не можеш просто нормално да станеш. Чакай. Може да ми стая грязка? Не в главата ми! Добре, няма така. И защо искаш да видиш какво има на тази прушена мечка? Ами, не знам, но когато я купих, почна съм много някакви страшни сънища и викам. Добре, ще се опитам да разбера какво е прикълнато от нея и да го махна. До тогава можеш да спиш малко по-спокойно и да, за това ще ми трябва поне един ден да я оправя и след един ден може да дойдеш да си я вземеш. Добре. Ай, Кристи, какво правиш тук? Нищо, дойдох те видя. И да, дойдех те видя и... Не! Кристи!